Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel. Здравейте хора, аз съм Балабей Quantipi и реших да водя сам тази поредица. Това ще е поредицата, не знам само какво е това. Това ще е поредицата Castle Survival. В тази поредица аз ще трябва да намеря място в размер на замъка, не знам колко ще бъде, но трябва да бъде някакъв такъв, по-скоро една кула, нещо такова трябва да направя. Да, ме пусна едно много хубаво място, бих могъл да кажа, само не знам какво е това. Ще проверя после, защото не съм запознат много с новия пач на играта и да, нека да започваме. Да. Искам да кажа също така минута мълчание за загубената поредица на Minecraft Ultra Survival. Надявам се да не сърдите, но имаме причина да спрем тази поредица. Значи просто аз занимавам с нея, главно аз занимавам с нея. Напред, че просто аз всичко правя в тази поредица. Това просто реших да я откажа. Значи, първо искам да ви кажа как стоят нещата с този Castle Survival. Значи трябва да се направи един замък. Но първата ми къща трябва да бъде също замък. Няма значение какъв да е. Може и да е тъп, може и да е як, може и да е всякакъв, но първия трябва да е от дърво, после от кабелстон и после вече от какъвто си искам материал. Значи само искам първо да видя какво е това. Не съм запознат с новия пач. Какво трябва да се... Ей. Всяко. Това ли? Оф, тук е някаква тъпча, ще обира по-само с кабелстона. И да, не знам защо ме кефи това място страшно много. И че да. Мислим да е правилно обратно. И малко искам кабелстон. Да, ще взема да се направя на килка и на брата. Сега...
И добре да ви кажа, значи, нали, освен това, че трябва, нали, да ми бъде първата къща замък. За първата нощ това не се отнася, защото няма как да набера толкова материали. За първата нощ. И да, сега просто бавно ще събирам дърво. А пък дали мога да си направя... Ще го измисля. Между другото... няма какво да казвам сега. Така мисля, че ще не стигне. Добре, може и първата нощ да си направим такова замъче малко. Добре, само ще ми трябва да кажа. Може да се събера и да си направя една безкрайна вода. Ще се получи красиво. Ако ще направя да опад. Значи... Така. Добре, да започвам да разчитам. Какво мога да кажа тук чистям? Значи... Ако се питате дали за нова година ще има giveaway, няма да има за нова година. Мисля, че този giveaway за Коледа, който беше достатъчен. Giveaway да ще има, но първо на 50 subscribe пак ще направя giveaway. И да. Това ще го запомним и нека и тук да ми бъде замъка. Първият замък, който ще бъде малък. Но какво направя, все пак първи замък ще ми. И да. Така. Може би. Защо го разпентам? Добре. Не си представях така да бъде замъка, но ще го направя кола. Така. Окей, нещо такова. Добре, кола направя, нямам само за строене. Нямам никакво за строене. Не знам на кой играя обаче. Ще трябва да пробвам. Тук съм забрал, значи тук ще бъде с такова. Но не се получава много симетрично. Добре. Така. Надявам се всичко да е точно.
отзад няма да има такова. Отзад какво ще гледам? Дърт. И между другото пак се извинявам, че говоря малко тихо, но нещо спят и да. Сега вие ще кажете в 10 часа как ще спъте ми, да, нещо какво направи. Те не ще спът ми, да. Там лежат и гледат. Горе се само се чуди как да направя тая кола. Нямам даже... Аз първо ще направя така. Ставаме един стъп първо. Мисля, че е достатъчно. Обаче нямам лего. Мисля, че това ще тук покрива и това ще бъде епизода. Това ще бъдат само основите на самата къща. Така. Дойде ми някаква идея сега колата. Да видя как ще направя. Центъра. На центъра. Прерисуем дърт. Компас. Тук е 9. Мисля, че сега идеята ми е, не знам дали ще се получи обаче. Так. Тук само една къща на влизането. Не можеш би ще го направя с вие и така. Така. И значи така и така. Нямам дърво, но няма значение, това ще бъде епизода, защото просто не, че не ми се снима, просто не знам защо така става, но да. Просто не знам. Не ми мързим да събирам дърво сега и трябва да излизам навънка, тъй че чао хора.